изгрява слънцето. Праща светлина. Носи радост за живота тя. Най-красивият момент е изгряването на слънцето. Слънцето представя божествения живот, който постоянно изгрява в душата. Слънцето символизира Бога на физическия свят. То е велик принцип, който дава живот. Слънцето означава любовта на човека към Бога. Живата вода. Това е Христовото знание. Светлината е език на слънчевите жители. Те, като си говорят, образуват светлината. Светлината носи Божието благословение. Тя е жива и силна. Тя прониква навсякъде, лекува болести, недъзи. Тя разкрива нещата такива, каквито са. На нея всичко цъфти и зрее. Вие търсите Бога само отвън, а не вътре в себе си. Приемете Бога първо в себе си, в своята душа, в своето сърце, в своя ум, като израз на велики мисли и чувства, като подтик към добри и възвишени дела. Оттам погледнете небето, звездите. Спрете се пред изворите, пред цветята. Вижте планините, долините. Оставете се да ви лъхне тихия ветрец. Навсякъде е Бог, вън и вътре у вас.